Ето това е гледката, която ни посреща на входа на село Могила. Полянката се е превърнала в нерегламентирано сметище, а само на няколко метра от нея минава дере, което се влива в язовира около село Могила. Под каквато и да е форма, така или иначе водата достига до нас. Няма да изпадам в подробности и в проценти колко е заразена тази вода с химия от разложилите се битови отпадъци. Водата, която по един или друг начин достига до нас. Дали под формата на директна консумация или под формата на поливно стопанство в земеделието, дори и риба, която ядем от тези язовири или от реката. В крайна сметка, това сметище се е образувало доста назад във времето и е достигнало до този етап, който е в момента. Изключително грозна гледка. На няколко метра от нас е международния път, който свързва Лесово с Румъния, минава през цяла България. И ето тук всички румънци, турци и всички хора, които пътуват през Европейския съюз, в случая през България, могат да видят за какво става въпрос, да видят нашите красоти, които ние, за жалост, не успяваме да опазим. И всичко това е една изключително грозна и тъжна гледка. Ние ще подадем сигнал в РЗИ Стара Загора и да видим дали някой ще свърши работата това сметище да бъде изчистено. Дали общината или кмета на село Могила.